Спирате. Махвате си тройката обязателно. Това не е тройката, това е картинката. А тук остават 4. Коя махна? Това е картинката. Тройка, ти знаеш. Тя се виде та. Виде ли? Виде се. Аз се пресърявам, защото... Не ги дигай, не ги дигай. Не се ми трудно. Много го дигаш. Тук вече не е двойка, а тук е тройка. Тук вече става кунг-фу в тесен коридор. Ма наистина играят кунг-фу, ходят преди колосари. Гонат норма, не първа, втора, трета, ми 8 смена гонат. Лампадата. Да, не, с ножа. Не, тази лампада. Я дай с ножа. Ние за какво живеем? Не ли така? Сега, ако не са тия маски, ти за какво си ги? Колко години станах. И пак помежду другото се борим като вода в брегове. Това нощи в тая криза намираме центъра на палеца и като натиснем малко по-силно така и направо го вкарваме. Стига. Децата вика, за корката си. Знаем, ние са. Добре, бе. Браво.